Тайно писмо до всички приятели, които жадуват за връщането на Господа. Скъпи приятелю, жадуваш ли за пришествието на Господ Исус? Искаш ли да се избавиш от страданието и да влезеш в небето? Имам за теб една добра новина. Исус Христос се е завърнал. Не се съмнявай, Библията отдавна е пророкувала. Когато Господ дойде отново, ще има земетресения, чума и бедствия. Грехът ще се умножи. Семействата и народите ще бъдат във вражда. Ще се чуват слухове за войни. Тези знамения вече са на лице. Не можем повече да се съмняваме, трябва да вярваме. Може би ще попиташ, как да посрещна завръщането на Господа? Не се тревожи, Исус Христос вече ни е дал отговора. Моите овце слушат глас ми и аз ги познавам, и те ме следват. Когато Господ се върне, ние трябва само да чуем глас му и да го следваме, и така ще го посрещнем. Ако жадуваш да чуеш глас на Господа, свържи се с мен още днес в коментарите. Искам да ти помогна да посрещнеш завръщането на Господа. Амин.